Изморен си вече. Ако иска някой с него. Не знам. Те записа ще ти го изпратя в къщи. Някакъв плавник в водата. Внимание, плавник в водата. На някой му е паднал. На Печо. Печо. Да, какво много. Не. Той вече потъна. Да. Ще видим. С кой остава? Изи 50 метра ще изплуваш.